Не, той ще обръща още, чакайте. Той трябва да знае. И аз според мен трябва от там да заходи. Няма да се връща оттатък по асфалта. Не, то тук ще излезе, ама трябва да я засили от там, бе. От там трябва да я засили. Гарна калата на краката. Сега ще не обърне пак на ръба. Цела слова ще го изкара. Още малко дай, още. Чакай, че ти му се кача. Първата и след отвънка. Гоните, виж го. Първа бална и след отвънка тя са бална. Мокри там са. Много въртиш наляво! Наляво пира в байра и та гумата друга дясна буксува, той какъв никакви шансове. Сега оттам му и майката. Там, дали се спаселя, сега там бягаш много надясно, тук се бориш срещу байра. Наляво бягаш, надясно трябва да караш. Ама бориш се срещу байра, нищо не правиш. Тя она буксува, тази стои и няма шанс срещу байра. Аз къде нямам, бе? Той качва едната гума тук горе на байра, че байра не може да го прибори. Другата почва да буксува, се окупава, задните не могат да избутат. Няма шанс просто е. Отиди в вододадената зона. Ама са на 3 пара. Дай рязки, що дръпнем, брат. Няма смисъл. Да. Айде. Айде. Горе Белов, за 24 часа да кажете нещо. Много добре се чувствам, взимахме си днешната доза адреналин, смятаме да продължим. Давай назад тогава, давай назад. Има и други екстреми, чакай да ги овладеем всичките.